Зорница Тодорова ще бъде първата българска участничка на Рали Дакар 2012. Очаква се тя да представя страната ни заедно с Тодор Христов, който дебютира в тази годишната надпревара при АТВ-тата. Преди това двамата ще участват от 1 до 6 май на Рали Тунис, част от световния Рали Крос Кънтри шампионат. По трасето с дължина 1500 км ще се включат имена като Стефан Петър Ханзел и Марк Кома.